Не ми звънете повече. Виж сега, аз те разбирам, няма никакъв проблем от тази гледна точка, но те питам чисто от обратна връзка, кое е нещо, което не ти допада. Съмнителни сте ми, просто написах в интернет за вас и не ми хареса какво излезна и отделно звъните ми от ирландски номера. Нямам къде да ида да се видя с някой, например, ако инвестирам пари и нещо стане и ми изчезнат парите, аз нямам на кой да начупя главата или да запаля офиса, разбирате ли? И затова, ако имате офис, кажете ми къде ви е офиса в София, да отида да знам къде е офиса и с кой си имам работа и нямам проблем, ще инвестирам някакви пари и така. Петромир, само така ще го обясня, че когато говорим за търговия на финансовите пазари и за една компания трябва да бъде максимално легитимна, Добре. има финансов регулаторен орган, който седи над нея и следи това да се върши работа. Покажи ми, искам да се срещна с някой в София, лице в лице, да се запознаем, защото, братле, аз съм контролния орган.